Голема е! Крокодил! Още един! Още един! Тръгна към нас, тръгна към нас, вземи кепа от лодката. Мисля, че... Не търчи... Брутален клен. Не, че бързаме за риба. Здравейте, твичери! Днес сме тръгнали да търсим едни праисторически риби от времето на динозаврите, а именно щуките. Трябва да търсим укрития. Идеята е, че тук никой не търси щуки, а всички търсят мирни риби. И значи това означава, дори и на платените водоеми, означава, че някъде трябва да се крият динозаври, които никой не ги закача и само се тъпчат. Днес ще тръгнем да търсим специално тях. Няма да махаме металните поводи, за да няма издънки, да няма преяждания. Това е рибата в България с най-много зъби в устата. Има, не знам дали някой изобщо си е правил такова проучване, да пише научно проучване, колко зъби има штуката в устата, но наистина са над 100-200 зъба, да не говорим, че в крилете има зъби, в езика има зъби, това е просто една машина за убиване. Затова е един от най-интересните хищници за ловене и най-мразения от рибарите на мирни риби, които си мислят, че им изяжда рибата, а всъщност не е така. Даже отсейва болните риби, напротив, тя помага за популацията да бъде здрава. Надявам се да успеем да заловим поне един от тези хищници, за да ви го покажем. Ако за първи път попадате на канала, това е канал, който и се снима изцяло аутдор. Не в къщи, не в една стая, така че се абонирайте, винаги е интересно и винаги се случват интересни неща. Я спасяваме куче, я влизаме в тунелите по НДК, я ни гонят наркомани в тайните тунели, видео, което ще видите по-късно. В канала може да върнете назад и да потърсите риболов на Сейшелите. Изобщо много интересни работи се случват тук, така че отделете една секунда, натиснете subscribe бутона, до него има една камбанария, ударете я и нея и дайте по един мръсен лайк за късмет и това е. Тези от вас, които са отдавна в канала, може да натиснете бутона Стани член и по този начин подкрепяте канала и да правим това, което вие обичате да гледате. Хайде, сега се залавяме. Пристигаме тук към мястото. Вижте каква красота е. За целта ще използваме примамки, които се намират в Twitch Fishing бокса. Ако са ви интересни кутиите, може да ги разгледате долу на сайта twitchfishing.com. Пристигаме към спота и ги убиваме. Ае! За това... Ох! Брутален клен! На вълера на тихо риви! На лаймовата каракуда. Ехе, брат, то е топалка, бе, брато. Леко не се. Ехе. Тук що хванахме огромен клен на лаймовата каракуда. То е мега. Брутва, да. То е хубавец. Как натресе. Дръж го, че тръгва да скача. Мега риба. Това е много дърта риба. Със сигурно ще я пуснем. Въпреки металния повод, вижте, че е ударила. Той воблер го поръчах на тихо риби и го проектирах да го прави за щука, обаче явно, че лови успешно и кефали, и то доста големи. Този е, я дай метъра да го измериме, Марто. 42-3 санта е рибата. Уникална. Ей го на, вижте каква оставим. Обаче е слабичък с голяма чутра и голяма оста. Супер кефалюе. Шуперката от заема раздрана, много интересно, видя ли? Не. Скубана е. И е тук отгоре. Не изяждайте мечтици, хора. Штука ли е? Малък бейби пайк. Да. Бебоче. Ма къде ти удари на това? Тук е пред лодката. Ама покрай клечките, де ти казах. Ага. Де си помисли, че е костур ли? Я го дигни на камерата. Да, то е малко, обаче се е назовил нещо. Спорта, не? Виж какъв е квадратен. Да, нещо яко се е назовил. Взема от клечките. Уха, това е хубава риба, брат. Бяла. Бяла. Не така, че... Не така, че... Ще така ще изтървеш. Така ще изтървеш.
хубава бяла пак на ЦЦ-то, да, взела е всички куки, човек. Е, там от снопа клечки излезна. Да, значи седат в клечките. Бяла клени, тя на ЦЦ-то. Еха, тая брат, как го е глътнала, братле. Е, вампир. Има кил цеплюс. Вампирк, да, тая е като на коци, коци. Миналия път, ама много яко. Много яко здранча, човек. Да, да, да. Аз, бате, то ми удари 5 колона. Да, е, ласи кеф. Та е много хубава. Да. Вижте какви вампирски зъби има бялата риба. Странно, че удари на метален пол и на ЦЦ-то. Това дебеличкото, вибриращото. Иначе е хубава риба, може би над килограм. Мъчена е нещо. Има белек. Той е от тази страна. Но е много хубава риба. Както им викат тия лова, я държа на недост, обаче се е закачила зверски, човек. Да, няма така, че. Много как се трябва. Айде да пуснем обаче. Оха! Избяга с 300. Много хубава риба. Браво! Много силен вятър за духа, затова избяхме в клечките и то взе, че излезна е там някъде от клечките и му излезна на него. Спробах е тука за штуки вътре без никакъв успех. С змьорката и мятаме големи примамки, такива по 20 см за штуки. Обаче фатката е явно малки и вибриращи, да може да се хваща всичко, дето мине. Иначе нещата отиват към капо. Риба е голяма. Добре бе, хубаво бе. Мухви, трябва да идеме при нея, тя се заби. Трябва да дигнеме котви. А. Огромна. Полека пред нас от аванса. Беше огромна риба. Добре, венига! Чакай! Чакай, не обиждай! Давай, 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 че е леко! Лето за крилото! Майко, брат! Майко, брат! Закрил ния капак. Не скачай, не скачай. Ле-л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 е. Ин, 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 ин. Воу, бебе, воу, воу. Добре, бе. Браво, бе, Мартинели. Чуха ни. Уплодих ти, чуха. Как удари това дюбе, бе. Оха, тая яшна, брат. Тая е много добра риба. И се я уява. Тая е пак към четирите лица. Чай, че сванах. Брутален кръг. Какво си фанал? Нека в костурова. Марто вика, вика му ударих риба, той вика и аз. Вика му е моята голема чупи клоните с аванса. Той вика и аз ти се бори с костура. Той фана на моето ЦЦ, аз на неговото. Разменихме си ги на мене ми върви с неговото. Его, костуретката. Айде сап, то пак ще я нахраним тази, да знаеш. Човек, тая е хубава. 4 литърс. А гледай, каква е много смешна главата, бе, братле. Да, виж как е се едно и е щупена. Какво бе? Това е 4 килос, бе, братле. Ни кантара сна в колата. Оха, много е смешна главата. Ето я гинка, гугинка. Огромна риба. Тая е към 4 кг риба със сигурност. Но много странна форма на главата има. Вижте каква е чутурата. Брутална, брутална. Айде сега направим една снимка. Как се бие, дедо Марто е хванал борбата, но беше брутално. Тук се чупеха клони едно от друго.
Е, за този пайк сме дошли. Е, това праисторическо чудовище. Да, горе, долу толкова. Брат, чисто 80-ка си. Да. Значи 78,9 парцал. Я ще тракни една снимка, е така на мета. Айде, отивай там, откъдето си дошла в дълбините. Красота! Хванахме почти всички видове хищници, които може да срещнете в България. Щука, кефал, бяла риба, костур, остава ни само сом и приключваме. Е, тук точно преди тия клечки удари баш преди тех. Но тая беше много вероятно да се откачи. Не, той не мине ли път на силикони, ги пробахме. Те виж, че нещо вибрацията ги дразни. То не дам, шопа точно това цеце. Голема е! Мисля, че е штука. Штука е, брат, штука. Штука е. Голема е. Крокодил. Още един, още един. Още един. Тръгна към нас, тръгна към нас, за ни кепа. Подлодката. Тръгна към нас. Пак е огромно. Батко, крокодил. Уху-ху-ху-ху-ху. Много тая нема се даде. Пускам аванса, пускам аванса. Браскотата. Майко мила, огромна е, брат. Огромна е. Не, не, не пипай кордата, не пипай кордата. Е, бати гимнастиката. Уха! Остава ли си камерата? О, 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 о. Дай го е готнава. Направо ти е лютава. Ооо, гигантише. Гигант, гигант, гигант. Ооо, избяга от кето. Уха. Пази се, скача, скача. Уха, не, тая малко по-малка. По-малка, да. По-малка, бе. Избяга ни котвата хора, тук стана подцепвация. Тая трагна обаче е малко по-малка от предишната. Много въртлен, прави си. Не, става просто, че е много по-жива от другата. Другата беше по... Как е глътнала воблера, братле? Как е глътнала воблера? Гледай вътре. Тая го е взела, брат, целия. Да, хубава е, хубава, но е много бая по-малка. Да. Не, тази според мен е 2,5, да. 2,5 кг, она беше към четворка. Я да я мернеме тая. Е, рибата е 70 см, хора. Направо глътна, глътна цецето, гърлото, хора. Ай, сега си ходиш. Живо, поздраво, е, тръгна с 300. Удрят на яко вибриращи примамки, цецето, не мисля, че има значение толкова цвета. На Марто е зелено, моето е кафяво, дори да имахме сребристо или прозрачно, пак щеше да удрят рибите. Явно цецето ги побърква точно тази чистота на вибрацията, защото удрят само на него. В Teach Fishing Box-а слагам задължително по едно цеце. Има изненади, някой път има и моска, има Deadfall Lime, Deadfall Gender, доста интересни неща може да откриете вътре в него. Ако имате примерно някоя от примамките, които предполагате, че ще се падне, може да ми пишете, ми кажете без нея, ще ви изпратя, ще ви я заменя с друга, не е никакъв проблем. Айде продължаваме да търсим гигантите, радвам се, че успях да ви покажа този штуки тук от Jurassic Pike. Място е уникално, пълно е с клечки, сега излезнахме малко от клечките да се поуспокоят рибите. След 20-30 минути ще влезем пак и ще ги атакуваме. Наистина рибите достигат, тези штуки достигат до огромни размери. Може би 10, 15, 20 кг и нагоре. Рекорда е някъде около 25 кг. Дори в България има такива подобни същества. Може да видите видеото с 25 кг-овата штука. Дали е 25, дали не, няма значение, но наистина огромна риба. Може да видите цялото видео
долу в коментарите или долу в линка в описанието, да видите за каква штука става на въпрос, хваната в България. И кой знае, сигурно има и по-големи такива, които никой не е хващал и никой не знае, че се подвизават някъде, къде си кръпкат шарани по 2 кила и половина, 3 за закуска. Браво е, Марто. А, какво е това, бе? Костур за гърба, бе. Бялк, а не костур. Костур за гърба, костур. Голям, голям костур, брато. За перката. Уха. Е, не бе, то е баси буртичката, бе, братле. То е много хубав. О, шиши. Шиши. Не бягай, шиши. Оха, то е бая добър костур, човек. Какво? Причука ти? Да, бе, причука. Сигур... В първи момент си помислих, че се откачи, защото си наприх. Ама явно също има някой ковнал. Да. Браво, а то е басов тип. Хубав е то, да. Много хубав. Да. Ето хора, това си е капан за... Да, ето го метала. Това си е баш капан за штуки. Виждате системата с ловцето, тройката. И тапа отгоре. И това е забито там, за да ако се хване штуката, да седи завързана тук. Има още едно надолу. Да, майка, чай да ги махнем тия бакуци. Къде? Него. А, да, е там има още едно. Сега ще идем да го вземем и него, да видим дали има някоя риба на него и да я освободим. Да, две такива са. Не, това е наклон, братле. Мисля, да. Тя няма как да го счупи. Мисля, колкото и е голяма рибата, само се мори. И шаран, ето вижте го е там, а то се оказа човек. Его е, вижте как пляска по средата на язовир. За малко да го откосим. Тяло, е бачето е фана, на другия ден е фана, брат. Мене една 4-5 кила ми се откачи. Колегата плува 2 часа по-късно. Two hours later. Човекът още плува, хора. Няма такъв спортист. Риба, ясно, че няма да хванем този шляпа тук целият периметр. Не, много дойдат остолопите тук, иначе друго няма какво. Остане и риболова върви към своя край. Това е, хора, риболова приключи. Справихме се доста добре с рибите. Ударихме все хубави едри риби и гигантски штуки. Това е целта, за която бяхме дошли. Не забравяйте да се абонирате, споделете това видео с приятели, ударете им мазен лайк, ако ви харесва и напишете долу в коментарите какво искате да е следващото видео. За мирни риби, за хищни риби, пастърви, штуки, шарани, пастърви. Спининг комплектите може да разгледате тук на сайта. Ако решите да поръчате някой, аз ще се свържа с вас да го уточним точно за какви риби да бъде. И от какво точно имате нужда, на какви места ще ловите. Иначе Twitch Fishing боксовете може да видите тук. Това е. Айде, чао от нас! Умаяване.